те е страх. Съвсем скоро предстои премиерата, официалната премиера на филма Кецове, в която ти играеш една от главните роли. В очакване за голямата дата, притеснение или нещо друго, или всичко е много спокойно при тебе? Аз няма от какво се притеснявам. В смисъл, то вече е готово. Не мога да го удължа, не мога да го скъся. Това не е театър. Каквото дойде, надявам се да се хареса на публиката. Коса. Окей. За Коса. Коса е певец, музикант, който свири на китара, казу, шише, разни други неща. Предимно китара, защото се харчи, както казва той самия като образ. Има своята така ужасно неприятна линия в този филм, в смисъл, че баща му почива. Така и всъщност това е едно начало на един филм, който намира 6 различни хора на един плаж, където те всъщност стават хора. Него ще слиза. Скивали, бе! Скивали, бабуля! Тук ще умре, бе! Човек! Трудно ли беше да се навиеш за тази роля? Не е трудно. Аз бях наясно много преди да се случи този филм, че няма да имам никакви трудности да участвам в него, ако ми предложат. И то е част от живота. Това е живот, всъщност, който водим, реалния живот, който водим с сценариста Валери Йорданов. Всъщност се познаваме много отдавна и по този начин живееме. За нас не е тайна този начин на живота. Наистина, защо Кецове? Защото Кецове всъщност обуваш си кецовете изчезваш. Кой си ти? Какво обичаш? Какво мразиш? От какво те е страх? Какво ме е страх? Не знам. Може би детските ми страхове. Това напоследък ми е тема такава. Например, като дете се страхувах да не ослепея. Обаче страховете винаги са нещо, което... Защо точно да не ослепееш? Между другото, това много рядко хората отговарят по този начин на този въпрос. Повечето казват от смъртта, ти казваш да не ослепея. Не знам. Детска му работа. Всъщност закодирано е дълбоко в детето. Не знам, не мога да ти кажа. Просто си спомних един мой детски така страх. Той е детски смъртен страх, да. Той е свързан с смъртта. Какво мразиш? Алкохола. Дафинов лист. За какво мечтае Коси? Аз ще те попитам за какво мечтае Филип Аврамов. Не знам, така моите близки да са добре и хората, които познавам, така да им е хубав живота, за това мечтая. Много ми напомниш за твоя герой. Може би той ми напомня на мене. Ти изпълняваш песента към саундтрака на Кецове. Нали така? Да. I walk, I talk. Музика, кино, театър. Кое всъщност наделява? В театър зад канала има такива постановки. Ритъм е блуз 1, Ритъм е блуз 2. Наскоро ми предложиха да участвам даже в Зоро, в музикалния театър. За съжаление не можах да приема, въпреки че бях приел. Така че няма такова стилово раздалечаване. Аз не обичам така да бъде само театър, да бъде само... не знам. За мен е удоволствие, когато има музика вътре. Намираме те в Малък градски театър зад канала. Защо? За да уточним стратегията, играе с охранители вече 10-та година. Днес се събрахме така да уточним стратегията, какво да правим с този велик юбилей. И така. А какво решихте? Все още нищо не сме решили. Вероятно ще има така една медийна атака,
Мисля, че на 15 ноември ще се случи това събитие, възможно най-скоро, така го мислим. По време на разговора Филип Попорито не споменаваше за признанието, което преди дни получи. Ние обаче знаем и ще споделим с вас, че той взе наградата за най-добър актьор на филмовия фестивал «Златна роза» във Варна. А за славата? За нея Филип има по-особено мнение. Аз, що се отнася до слава, в повечето случаи съм успял да запазя някакво инкогнито на улицата. Като си сложи качулката и мога да наблюдавам така или да не обичам такъв род известност. В смисъл, някой да ме види, направо ми става напоследък още пък. Сега ще ме пита, не дей, по-добре не дей. И така си отминавам, защото знам, че следват едни въпроси и едни отговори, които са още пък по-такива. Нали, по някой път трябва да държиш приличие, пък не ти си иска. А на какви въпроси ми обичаш да отговаряш? Кой знае? Например, не знам. На такива прозични въпроси не обичам да... Тоест, въпроси и отговори. Такива, дето са, ама ти, нали, участваш там или откъде те познавам? Не знам откъде ме познаваш. В този ред на мисли четах едно твое интервю, в което ти казваш, че не гледаш филмите, в които си се снимал. Това вярно ли? Да, днеска се сблъсках с това пак. Гледам ги веднъж и то през много такова едно... Да. Така минах. Добре, сега мога да погледна. Да, така ги гледам общо. Зато аз днеска имах едно такава серия пробна. Не отидох да я гледам. Пратих жена ми да я гледа. Защото то по-важно е другите хора какво мислят за това нещо. Извинявай. Исках само да ти честитя новата година. Нова година ли? Да, Бе. извинявай. Интересуват ли те тогава критики и публикации в медиите за твоята актьорска игра, на журналисти, на критици и така нататък, или по-важно е всъщност хората какво мислят? За мен е важно, ако играя театър, във въпросната вечер какво се случва в салона. Оттам нататък всички мнения са субективни. В смисъл какво мислят, да, уважавам техното мнение, но това не значи, че за момента, след като е изминало представлението, то може да се промени вече. В смисъл, всяка критика не е градивна, ами е следствие на нещо, което е гледано. Обаче има и такива критики, които те даже не са и критики. Те направо ме втрещяват. Те са опит за преразказ с едно привнесено негативно или гативно отношение. Да, това не променя начина на игра. Току-що ти прерязах гърлото. Знаеш ли, Влади Въргала беше наскоро в нашото студио и той каза, че всъщност най-голямата награда е признанието на публиката. Това е въпрос-отговор, да. Иначе останалото обикновено не искам да говоря за колеги, които са спецове, но не знам и какво значи да бъдеш спец в дадена област. За мен спец е човек, който може да играе, но този, който може да играе, никога не би осъдил този, който не играе хубаво, разбираш ли? Там е разликата. Тези хора, които не могат да играят, те с лека ръка дават присъди за това, за онова, за начина, за какво би могло да бъде. Аз съм на мнение, че един материал може да бъде взет от 3 различни хора, да бъде направен по 3 различни начина. 3 години живея при нея, кучета разхождам, пазарувам. Много ме кефиш. Ремонти направих сам. Как ме нарече? Ела бе, 10 секунди и те няма. Срещнах някъде твое изказване за работата с режисьорите, за това, че режисьора трябва да дава свобода на актьора. И още нещо много интересно, че според тебе най-добрият режисьор, цитирам, е мъртвия. Да. Това идва от един голям режисьор, който пак е наш голям, аз няма да го цитирам кой е, дето казва: убий режисьора в себе си. Ти си актьор. Аз винаги имам предвид това нещо.
между другото, като напиша името си в интернет веднъж, два пъти така, излиза винаги тази статия. Да, това е факт. Дали режисьорите го четат това нещо, но като го четат и вече... няма такова нещо. Аз говоря за актьора, който не бива да допуска режисура в себе си, докато играе. Затова често се бъркат хората. Аз нямам нищо против режисьорите, когато те са наясно какво искат. Но това да чанчиш някой актьор само защото си режисьор, това няма да стане. Не се страхувай, аз съм. Извинявай, че нахълтах. Празниците не ги обичам никак. По празници ми да се гръмна. То хич не е удобен. Хич. Това не е тютюн, не се притеснявай. Това е трева, искаш. Каква роля предпочиташ? Драматична или комедийна? Най-големите комедийни образи са крайно драматични, да знаеш. Това лека му пръст, Георги Русев. Велик човек. Много ми направи впечатление едно интервю такова. И аз си мисля, че наистина е така. Ние се доближаваме до... Няма такова остро комедийно присъствие. Винаги един човек, който е много нещастен и може да изглежда по крайно нелеп и смешен начин. И обикновено е така. Ще поговорим за тебе. Доколкото знам, ти вярваш много в сънища. Това така ли е или аз съм грешка? Да, сънувам. Такива неща, които не знам, само в сънищата се случват. Какво сънува с нощи? С нощи не си спомням какво съм сънувал. По някой път не сънувам нищо. Но има едни сънища, които са много финни. А плашиш ли си от сънищата? По някой път са плашещи. Много са страшни. Обаче, дай Боже да не се случват. И по-скоро се плаша от сънища, свързани с мои близки, които са драстични. Иначе, само за себе си не знам. Един от последните ми сънища стъпвах много внимателно върху едни клони, които всъщност са от топола. А всички знаем, че клони на топола са много такива финни неща. И се едно стъпвах върху глухарчета. И гледах да не се щупят. А нали знаеш, че казват за сънищата, че всъщност са отражения на нашите мечти, това, което не ни се случва в реалността? Не мисля, че убийство е моята мечта. И такива неща съм сънувал. То не е свързани с мене, но не искам да ми се случват в реалния живот. За къде сте? Ще ни вземеш? Ей, Сив! Ние сме, бро! Здрасти. Ял си лютенец. Какво позна? Леко рибата. Как си почива Филип Аврамов сред толкова много ангажименти? Къде е? Лято, зима? Море, планина? Зимата забравяш. Лятото. Лятото на море. Но вече там нещата много тъжно става. Все по-тъжно става. За Карадере страшно силно се говори, че ще построят еко-къща. Ако някой може да ми каже, че постройка може да се нарече еко-къща, нека се обърне в Слънчев бряг да види какво е еко-хотел. И не знам защо през цялото време се говори за екостроителство. Не мога да го схвана цялото това нещо. Екостроителство за мен е нещо, което има зелен покрив. С истинска трева, както се случва в Исландия. Аз искам да видя българското Черноморие по този начин, по който съм го виждал аз на времето, когато бях малък. За съжаление, всички тези хора, които са след нас или се раждат в момента, няма да го видят по този начин, по който аз съм го виждал. И това е страшно жалко.
И това е положението. Аз на брат ми този град ще му го избия с търнокопа от главата. Аре, помагаме, софиянец! Обаче аз все пак искам да завършим положително и ще те върна в началото. И аз много искам така положително да завършим. Знаеш колко ми се иска да говоря само за положителни неща, ама ти ме питаш се за едни такива хубави работи, зато са истина, за съжаление. Това е положението. Съжаление с част от ежедневието, обаче аз ще те върна отново на 15 ноември. Ти спомена след юбилея, който очакваме с нетърпение. Тук обещаваш ли ни да не гостуваш на живо в сутрешния блок? След 15 ноември. Да. След 15 ноември ме натоварваш с тежка задача, ако аз случайно се задържа тук да дойда като заварчик на 16 ноември. Няма, не знам, ще ви гостувам, аз ви обещавам, ще ви гостувам. Обещано. Обещано, но не знам дали ще бъде точната дата 16. I walked, I thought, I breathed.